обяснявай. Обяснявай, викам. Трябва да смисъл серверите са специални. Серверите трябва, аз има един тип сервери, който аз мога да хаквам. И този тип сервери са за плugини без копиране на ник. Влизаш с някакъв ник, който е някакъв малко по-различен, с някакви малки по-главни букви. И оттам започваш да хакваш целия ник. Не трябва задължително да бавиш конзолата, иначе ще се осъзнаят и ще те хакнат с теб. Затова ти това. Ага, може да ми кажеш някой друг сервер, да ми кажеш някой си как хакваш, да споделиш или хакнеш. Това е определено, виж, аз се пише така никнейма, да си виж, че съм хостер на някой сервер. И така се пише. Така? Ти трябва да направиш никнейма и както е така, обаче никъде по средата да има главни букви, ето така примерно. Да, но направи го някъде, да хакнеш ако сервер така. Може да проследя. Няма някакви сервери така подправени, игра само с известни. Значи хакваш това, стритата, го хакваш. Какво? Значи ти хакна стрит и пита, така ли? Да, аз го хакнах. Как става това? Мисля, как го хакваш? Как бъгваш плагините такива? Мисля, няма определен плагин, който е сигурно най-важен от всички плагини за това. И кой е този плагин? Да ти защитава никой копиран. Ама кажи как се казва плагина? Не знам. Ох, човек, ти играш в стрит или? Не. На колко си? Аз съм на 11. От кой град си? От град Лом. Лом? Окей. Още нещо трябва, защото на мен аз нямам какво да направя, да пишеш си говорим. Сподели екран видео, нека да пробваш как хакваш. Окей. Ще да е само да спра нета на един. Я, сподели, вижда как го спираш. Примерно и то, защото надразни. Ма не, това не е звънения. Не, чакай брат, чакай. Ще видиш. Ма брат, той е звънения, когато спираш не така, той е звънения. Пак мога да спра нета. Добре, да видиме. Значи задължително трябва да влезеш в интернет и да напишеш Skype Resolver. Влезеш в Skype Resolver. Изчакваш да ти заради. Трябва да копираш никнейма на този, който искаш да му спреш нет. От тук. И после отиваш пак в това. В интернет. Идеш тук, цъкаш това, ето на този вече се пробваха и рестарт на компютъра и не можах. Resolve. И е фудни мене, може ли? Дефолдно? Да. Нямам фолдър. Не спираш нета, спирай нета тогава. Не мога да спра нет. И как? Мога. Спри ми го. Сигурен ли? Да, искам. Окей, значи той ще го остава за после. Как ти е скайпа? Истински. Можем го скайп, ето. Това е скайп. Лофи ли? Да, това е... Не. И добре, не това беше. Не. Много, какво стана, бе? Споделяй пак. Какво? Споделяй пак. Как хакваш?
Намерих ти го. Да ти го спирам ли? Да. Сигурен? Ма сподели ми как го спираш. Сподели бе? Така. Влизаш там, къде ти казах, пишеш юзернейма тук, виждаш му IP-то. Така. Виждаш му IP-то, отиваш в CMD-то и пишеш линк. После малко тайни, които няма да ти кажа. Айде, брат, спокойно бе. Не, те са тайни. Сега ще ти е такова. На това трябва да се рестартва CMD. Какво викаш? Викам, че трябва да се рестартва CMD. Като можеш да... Като си свършиш тия тайни, сподели ми какво стана. За колко време искаш да ти спране? Да кажем за... 1 час, айде. Ох, не ще може да се спране. Опа, що така? Не знам. Ще мога. Можеш ли? Ще мога. Айде. Ще успея. Айде, бързо. Ти може да се рестартнеш рутера, ще се оправи. Не е верно. Добре, пробвай. Ало? Да, кажи. Сега ще трябва да ти се такова. Да спре. Да. Окей. Искаш ли да видиш какво става като се... Да, айде. Сподели, види какво стана. Кажи като спре. То не знам кога спирането всъщност, защото так ще експериментирам. Вау, как лагерът споделянето. Не бе, сподели бе. Са не е такова, не се сподели. То там нищо повече няма, просто не лаги са и не сподели. Добре, по-бързо. Сега дето да се зарежда. И аз сподели види как зарежда. Ами както зареждаш? Чакай. А как ти ранното име? Ники. Ники. Николай. Николай ли бе? Да, Николай. Ага. И какво стана с пръгнето? Аз искам да спиш по золото. Ще изпреш нето? А? Ще го спираш ли? Не, сега не мога, защото то се бъгна и сега не мързи. Добре. Ей.